Здравейте, приятели! Сега се намираме на една улица. Да, правилно ме чухте, улица. Ето там и друга улица, на кръстовище сме. И ако искате да се убедите, ето една шахта, която показва действително, че сме в улица. Ето тук входна врата. И сега се качваме по улицата. И това е вход. Скъпи приятели, сега започна входа и това е блок. Това най-вероятно ще се сетите, като ви кажа в кой град е. Да, това е в Амалфи, където там всичко е на хълмове. Ето и първият етаж. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, харесайте, гледайте и минайте ми видеа. Айде, чао!